Здравейте на всички, аз съм Байлотос от The Bulgarian Demo Mafiotti. Това е клипът, в който ако този клип събере поне 100 и нещо гледания, съответно ще кача FaceTime, в смисъл ще си покажа мене и тук къщата, там някои интересни неща. И да, това исках да кажа, ама ако ги събера, разбира се, и там поне няколко лайка. И надявам се да ви харесат клиповете ни. Обещавам, че кача FaceTime, ще има още клипове, поредиците ги почваме. Само че сега, защото сме на училище и няма качваме толкова рядко. Виждате, че сега е събота и неделя и качваме възможно много. И така. И стараем се просто. И искаме всичко да е наред. Това беше от нас. Моля ви, абонирайте се за канала ни, дайте положителен на вод, лайкнете, всичко, коментар, нещо, ако търсите аскове, фейсбук, всичко, трудим се ние всичко да е наред. И обещавам, че правим FaceTime, отговаряме на всички, абсолютно на всички въпроси, задавайте абсолютно всички въпроси, без обидни, разбира се, и не искаме и хейтери. И да, благодарим ви, вие сте най-добрите и това беше от мен. Аз бях Байлотос от The Bulgarian Demo Mafiotti, вие бяхте най-добрите.